7 типа работни взаимоотношения, които трябва да култивирате. Здравейте! Не всички работни взаимоотношения работят по един и същи начин. Някои ще ви помогнат да развиете кариерата си, други са по-скоро приятелски, докато трети са от лично естество. Има 7 типа работни отношения, които трябва да култивирате. 1. Колегите често са отправна точка за приятелства. Култивирайте ги, като опознаете колегите си, помагате им и им показвате, че можете да разчитате на тях. 2. С членовете на екипа имате професионални взаимоотношения, които ви помагат да планирате, проектирате, разработвате и изпълнявате работата. Култивирайте тези взаимоотношения чрез доверие и следване на думите ви. 3. Приятелите от работата са тези, с които общувате по време на работа и понякога социално. Те ви помагат да сте спокойни по време на работа. Култивирайте ги, като проявявате доброта. 4. Вашият мениджър или лицето, на което пряко докладвате. Това е този, който възлага работата ви, определя заплатата ви и ви помага да успеете. Тази връзка играе пряка роля за вашето удовлетворение на работното място. Култивирайте тези взаимоотношения, като бъдете надежни, полезни и уважителни. 5. Вашият най-добър приятел на работното място или общ приятел е връзката, при която отивате за съвет, оплакване и споделяне на емоциите си. Култивирайте тази връзка чрез открита комуникация и изслушване. 6. С менторите имате професионална връзка като най-добър приятел на работното място, но на професионално ниво. Те ви помагат да обмислите предизвикателствата, дават ви перспектива за това как да се справяте с разногласия и предизвикателни работни за бизнес взаимоотношения и ви насочват към успеха. Култивирайте това чрез честност. 7. Приятелите в живота са онези приятели, които изпълняват същата роля като другите ви приятели извън работата. Забавлявате се заедно, плачете и се смейте заедно и развивайте романтични връзки. Култивирайте ги, като бъдете надежни, честни и открити. До скоро!